5 признака, че половинката ти те контролира. Често при мен идват дами, които ми споделят, че чувстват, че партньорите им ги контролират, че се задушават във връзката и не знаят какво да правят. Първи признак – всеки път, когато се чудиш какво да облечеш, първата ти мисъл е дали той ще одобри облеклото ти. Втори признак – когато си навън без него, той непрекъснато ти пише къде си, с кого си и дори ти иска снимка за доказателство за твоето местоположение. Трети признак – държи се с теб така, сякаш си му дете, а не равностоен партньор. Казва ти какво трябва и какво не трябва да правиш. Четвърти признак – кара те да се чувстваш виновна всеки път, когато правиш нещо без него или обръщаш внимание на себе си. И 5. Опитва се да определя с кои хора можеш да общуваш и с кои не. Скъпа моя, ако се разпознаваш в тези признаци, то разбери, че любовта не може да се основава на страх. Истинската любов се гради върху доверие, свобода, а не върху контрол.